Припомняме, че преди седмица министърът на туризма Николина Ангелкова извърши изненадваща проверка на плажа в Каварна по сигнал на местни общински съветници, че се нарушава забраната за строеж край морето след 15 май. Тя установи, че ремонтните дейности не са на плажната ивица и отговорност за това носи областният управител Красимир Кирилов. Той от своя страна сезира административния съд за решението на Общински съвет Каварна да удължи срока за изпълнение на проекта за облагородяване на морската зона. Наясно сме и знаем, че наложилите се аварийно-ремонтни дейности изискват време, затова и Общинска администрация даде възможност, каквато, държа да подчертая, законът позволява, те да бъдат продължени и завършени. Кметът поясни, че Община Каварна е инвеститор в този проект, който е част от капиталовата програма за 2018 година. Фирмата изпълнител е допуснала допълнително забавене, за което ще й бъдат наложени всички предвидени в договора неустойки. По думите на Ставрева се спекулира много във връзка с дейностите в морска зона, че всичко това, което се прави, е в интерес на намиращия се в района хотел. Това са поредните безпочвени клевети. Това, което ще си позволя да ви покажа, е разрешителното за строеж на този хотел, което е от 12 декември 2006 година. Разписано от главният архитект на община Каварна тогава, архитект Юлиян Илиев, кмет господин Цонко Цонев. Нина Ставрева поясни, че съгласно нормативните разпоредби, хотелът е присъединен към битова и дъждовна канализация месеци преди да стартират общинските дейности по курортната зона. Делото по жалбата на областния управител е насрочено в Административен съд Добрич за 18 юли.